отлично подаване към Стефан Христов. Скоростта на Галин Ташев. Гадам от небе. Дълго подаване за Георги Минчев. По-добра позиция за Галин Ташев.
който е блокиран. Галин Ташев. Дали кога ще бъде една от последните ситуации за Локомотив? Центрира Галин Ташев. Удар с глава и 1-0. Опитка завърши по този мач. Веднага включва в разиграването Николай Иванов. И пак Ташев сменя посоката. Отново хубав авантаж на арбитъра. Продължава рейда си Ташев. Тесна импровизация на Галин Ташев.